Те викат, ако искате да такова то се трябваше да ходим по зимата. Кое? Да се пазим някъде някаква кръшничка място и да отидем там. Що? Мисля, кръшва. А? Или ще сме само Пулито Дими и ние това е. И Минчо ментално. Някой от Молдова. Кой? Кой? Тук си добре, смисъл. Минчо вероятно ще трябва да се тръгва рано. Защото утре сутринта ще ходя на село и няма смисъл. Добре. Къде е картата за вратата? Вън къде? Долу в долната врата. Да че я дам ли? Да. Това не е Blue Brothers. На коя? Това мисля, че е Blue Brothers.